Обаче една дама, дето и на тебе ти е симпатична. Тя дама симпатична, тя постоянно ме гледа. Кой ще му вземе панталон? Сега, тя постоянно ме гледа 2 години, 3 като правя снимки, клипчета, а вече нощно време ги сънувам, обмислям ги и давам хубави идеи на родители, на стопани, на всичко давам хубави идеи, а такви са клипове. Не просто ти да бият кучетата, ами да крещят като диваци. Давам истински, които съм ги изпробвал, които съм нареждал на децата, какво да правят, как ги водя на екскурзии и оттолявам, а той ще се е пълно с разни работи, като дойде до детето, да го заведа на Чевлика, да се накъпи на 15 юни, свършваме вчера, а той издъхва и се освобождава, децата стават кротки и хубави. Стига сте ги затваряли от тези училища. 2,5 ще отиват, каквото образование. Как ще, поне до 1 часа учебе, 1,10. И кой кого гълта телефона? Не знам, болни децата, като бях учител пред 12 години, болни. Да говорим за заболекари, да говорим... Абе, захар, диабети, ужас, 4 клас преподавах. Какво бе, момиче, ще варе диабет, майка ще му еди къде си, у нас другата еди къде си. Страшна работа. Гладуват децата. На лавката не могат да се уредят, да си купят закуски. 1000 души училище. За 15 минути голямо ме остава 20. И до 2 ги държат. Опа, като стана 20 години болни, стомашни болни, търсят по болници. Ще дадат програмата от 1962 година. Програмата е хубава за... Това е общо образователно училище. 10 с големите хора. 62 година Живков пое властта. Живко не има, учебници са хубави, учителите са били народни хубави. Такива. Искам, подразних се много. Усмихни се сега, усмихни се. Ще се усмихна. Върнете дневниците. Един дневник, голям респект, като взема дневника да го нося, слагам го за респект. Ще отворя да видя кои ученици нямат оценки, кои имат 2, 3. Нищо е електронно, баща му не може да види. Аз се чудя, що ходиш да плащаш тока с папка, пък то за респект било. За респект вади с документите. Искаме бележници да има. Като седне да яде, баща му тогава ще го види. Няма да го види никога. Като седне, дай бележника. Носи бележника, вижда го, подписва, браво, моето момче. Така са работи. Няма ли бележник електронно? Аз нямам таква с техника, нямам да ги видите. С 2 думи да чакаш магари да се върне от вода. А те, дневника и бележници, каква е причината да ги махнат? Защо? Това е един респект, бе, хора. Икономия на хартия. Няма икономия. Как децата изобретателни слагат вътрешна страница, втори бележници, аз ги луя, веднага го изпипам, нови печати по средата от всякъде. С какво ги прифърля печата? С варено яйце? Не ги знам, ама аз ги фащам. Още го познавам по очите, че фалшив бележник. Аз го виждам кой е. Зато и трябва да има бележник и има един навик аз. Аз ги отучвам да си дават бележниците. Събирам ги, да нася оценките само двойки. Като му дам, вари подире ми, плаче, оле-ли, 4 двойки, 5, що ли си ги давал, бе? Ам не ги дава. Аз съм ги поправил. Като си ги поправил, търси учител, няма да си подпише нищо. Имам право да ги нанеса, но не ги нанаша. И почертавам ги с химикал да се научи да си дава постоянно бележника. Ще ме бият, Оля, какво иска да прави? Той после няма да си дава и шофьорската книжка. Като няма да я дава, той научен да и няма да дава, ще каже забравя. А тук мога да дам всякакви съвети, но за бележници и за дневник трябва да има. Нямам такива сурии да видя отсъствията, да видя оценките и той и той. Защо? Дневника е авторитет, бележника е за родителя, да види поведение, отсъствие, двойки, тройки и т.н. Аз смятам, а той да го изменяме, какво е сложно. Купуват си само бележници, а дневници си ги дадат от училището дневника. Голямо чудо. И пак да завършим с панталона. Ще завърша с панталона, тъс дет ме гледа хубава,
Хубаво, уважаваме. Ама вече, хората не знаят, че от Джулиница тъс и тос е прилагателно. Абе, не им знам името, не съм им бил на кръщението. Става дума... С уважение го казват. С уважение, приемам всичко. Ако иска нещо да ми прати, 52 номер, ще го нося с желание от нея. Даже и да го бродира. Какво иска да напише тук, дето вече има такова, да пише нейното име, на коляното или отстрани, бродерие. Сърце да има ли? И сърце да има, ще го нося и като правя записи да ме гледа, охо, надаскала панталон, че ще го носи от мене. До скъсване ще го нося, ама да е широчко. Той скъсване не ми хареса много. Абе, че аз ще го нося. Не, шегувам се, бе. На тази женичка постоянно е читател, тя не изпуща едно. Едно мое клипче не го изпуща за той, да ме прати и един панталон хубав и ще ми прати един телефон хубав. А ти ще ми пратиш домата. Аз ще ми прати една пратка, друга от нея ще се запознаем, тя ще види кой съм аз. Да ми прати панталон.